Здравейте хора, аз съм Чефо, вие сте с Активно без граници по Cop Health TV и днес буквално ще се сблъскаме с една от най-древните спортни дисциплини. Поради военните си ползи, този спорт бързо се разпространява около първите човешки цивилизации преди 5000 години, а през 1904 година е включен за първи път в програмата на Олимпийските игри. Последният век имена като Майк Тайсън, Мохамед Али, Антони Джошуа и много други се превръщат от спортни легенди в истински икони, а филми като Роки остават в историята, защото точно те възпитават качества като бързина, издръжливост, отдаденост, които можеш да пренесеш извън ринга. Време за бокс. Здрасти, Боремире! Здравей, Чефо! Мисля, че е по-добре преди да те пусна по пръзалката, да запознаем зрителите с това какво е бокса всъщност. И да не ми чупиш ръката, евентуално. Ще се опитам, ама... Боремире, аз забелязвам, че боксът става все по и по популярен. На какво го отдаваш това? Каква е причината? Безспорно, боксът е един изключително динамичен спорт, който е и ексцентричен, освен всичко останало. Основна причина в България да се популяризира масово сред любителите и сред подрастващите, това са братята Тервел и Кубрат Пулеви, които са една от основната причина това да се случва. Боксът изгражда страшно много умения, знания, навици, с които може да преминаваш много по-лесно през... Живота цяло, да. Да, изгражда много по-високо самочувствие от трениращите, по-голяма смелост, по-голяма решителност. Развиваш ли и тестостерона в организма си? Абсолютно, качва ли се абсолютно, нивата? Не само тестостерона, адреналина е на много коренно по-различно и високо ниво, отколкото обикновено, защото когато се качиш на ринга, тогава всички сетива започват да работят, ти си сам срещу противникът. Имаш ли така нареченото тунелно зрение, когато си на ринга? Абсолютно. Абсолютно, но това може много по-обстойно да ти го обясни треньорът по бокс, тъй като аз съм кондиционният треньор. Аз отговарям за физическата част и за изграждането на физическите на умения. И... Тоест, ти развиваш ловкостта, пъргавината, силата, бързината и всичко останало. На каква възраст децата проявяват за първи път интерес към бокса? Това е много относително, но най-подходящо да стартират и да започнат да се занимават активно с бокс е около 7-8 годишна възраст. Причината е, че преди тази възраст те са много... Крехки, недисциплинирани. Боксът изисква огромна дисциплина и освен това изисква така развити двигателни навици. Едно 3-годишно, 4-годишно дете не е изградило този тип навици и умения, които са нужни в бокса, затова най-подходящата възраст е около 7-8 годишна. Значи ли това, че 7-8 годишните се изправят един срещу друг на спаринг и започват да се блъскат по главите? Далеч не означава това. Едно от нещата, които трябва да научат е айбето на бокса, затова те започват да изграждат умения, в предвижването, в координацията на крайниците си, замахвания. Абсолютно. Всичко основно, през което ще преминеш и ти след малко.